Здравейте, в минутите за култура. Днес ще ви представим една прекрасна изложба и за тази цел до мен са едни две великолепни дами. Третата липсва, защото вие сте три авторки на тази изложба, три хартии. Нали така? Да, точно така. За съжаление, на нашата колежка се наложи просто един личен ангажимент и за това няма да може да присъства тук на живо, но за сметка на това пък присъства с работите си, които са на хартия, които са част от нашата концепция и т.е. тя е сред нас. Както един художник всъщност винаги присъства с работите си, а не обикновено лично. Да. На мен ми е интересно първо да започнем от там. Откъде дойде заглавието на изложбата? Три хартии. Бисера го предложи. Да. Да, значи пак аз трябва да говоря. Наистина обединението по-скоро, защото ние се познаваме много добре, трите дами, и трите имаме така доста много работи правени на хартия. Имаме отношение към хартията, но освен всичко, хартията е... Аз имам и така пристрастие към нея по простата причина, че тя е хем крехка, хем жилава. И може да се огъва, но устоява на изпитания. Освен това е така много древно откритие и което изцяло е променило културата. Така че хартията е събирателен образ и за това, използвайки и като основа, и като символ, оттам тръгнаха нашите... Оттам дойде заглавието за трите хартии. Как се събрахте и за първи път ли правите изложба заедно, трите? С Бисера двете сме правили изложба вече. С Ани аз не съм правила изложба, но пък Бисера и Ани са правили изложба, така че имаме такава връзка. А иначе ние трите заедно работим в Софийският университет в специалност изобразително изкуство и оттам се познаваме от много време. Какво включва изложбата, нека да кажем, и как е разделена? Изложбата включва всъщност творбите на нас трите. Най-напред са творбите на Ани Цовска, които започват от входа на фоайето. След това продължават с моите творби. Тук ги виждаме зад гърба ни, от ляво също. И след това продължават акварелите на Бисера Вълева, като всъщност тези творби са изпълнени в три различни техники. Творбите на Бисера Вълева са акварели, моите са в смесена техника, а на Ани Цовска са в графични техники. Предварително такава ли беше уговорката и всъщност кога видяхте творбите на останалите авторки вие? Както спомена Лаура, ние така работим заедно и малко или повече познаваме работите си, тези, които ние правим. По принцип, работите в настоящата изложба ние ги бяхме виждали преди това, за да може да наместим така най-доброто съчетание от това, което имаме. Разбира се, те бяха малко повече и пространството ни накара да ги селектираме по някакъв начин, но по принцип ние познаваме работите си и затова така приехме предизвикателството да се съберем отново заедно в тази конфигурация този път. Аз в началото на анонса си казах, че тази изложба е една прекрасна изложба, тъй като е с благотворителна цел. Нека да разкажем малко и за това. Това е по идея на галерия Росита, която има отношение с този хотел, в който в момента се намираме. И идеята е да бъде с благотворителна цел, като част от приходите ще бъдат по програмата Аз мога за деца, които имат проблеми. Бисера би могла да каже още. Аз исках да спомена за фондацията Аз мога, тъй като тя е насочена към благотворителна кауза за деца, които са в нужда. Всякакви деца в нужда с множествени заболявания, с аутизъм, деца, които са с намалено зрение и въобще деца, които трябва да бъдат интегрирани в обществото. И в момента нашата изложба е посветена на най-новата кауза на фондацията, която е Център за деца аутисти в Пловдив.
И тъй като е предоставено само помещение, което е много важно, разбира се, общината в Пловдив е предоставила помещение, което трябва да бъде добре ремонтирано, за да може тези деца да имат този свой център, който пак ще се повторя, много важен. И ние по някакъв начин, както и останалите артисти, към които се обръща фондацията, които са съпричастни към фондацията, ние по същия начин така се опитваме да направим нещо с нашите работи, смисъл нещо, което да бъде полезно за тези деца. Българите имат ли още така добър поглед към изкуството и биха ли се отзовали според вас? Трудно ми е да кажа. Хората са различни. Предполагам, че някои биха се отзовали, други по-скоро ще погледнат нещата, но няма да окажат някакво съдействие. Просто зависи от техните лични нагласи и така съпричастност към проблема. Вие вярвате, че изкуството може да помогне за добри каузи? Абсолютно вярвам в това, както аз, така и моите колежки лауреани. Ние всъщност и затова сме тук. И всъщност много ни се ще наистина да има отклик. Както каза Лаура, някои наистина ще откликнат и ние разчитаме те да са повече, защото само по този начин може да се наберат някакви средства. Те, разбира се, от наша страна ще бъдат минимални, но така, когато се събират от много места, все пак ще успеят да станат по-големи за тази наистина добра кауза. Моите творби са върху хартия, в смесена техника, изпълнени акрилни бои, тънкописец. Има и текст, който също си е лично мой в някои от тях, даже в по-голяма част от тях. Всъщност това са творби, които аз съм създала през миналата и тази година, нали, те са съвсем нови. Една част от тях съм нарисувала във Франция, в Сите Дезар, където бях на специализация през януари, февруари и част от март. И те отразят просто моето настроение, да речем, в това време. А и начина, по който съм ги аранжирала върху стената, е така малко по-свободен, раздвижени, просто както мислите на човека, които никога не спират, които са непрестанно в движение, всъщност винаги има нещо ново. Малко са фрагментарни, накъсани, така всъщност, както и нашите мисли понякога отскачат от едно нещо на друго, да, без да се задържат продължително. Всъщност такова е малко и нашето време, но надявам се, че в тях има някаква част от мене, която е положителна и която ще въздейства на публиката, която гледа нещата, така че да им допадне, да открият нещо за себе си в тях. Моите работи са предимно с акварел, като отдолу основата е темпера, тъй като е по-плътна. Те са абсолютно контрастни на работите на Лаура, защото първо разчитат на голямо цветно петно, на цветно присъствие. След това те също са различни като формат, също както и при това, което спомена Лаура. Те са правени в последните 2 години. Някои от тях са излагани по-отделно, не в тази група, която е сега, но други излагам за пръв път и само тук. Те са по-скоро моите лични пристрастия и моите лични усещания от различните места, където съм била. Значи това са под моите концентрирани мисли. За разлика от мислите на Лаура. Търсен ефект ли е била? До някъде в последствие се получи, но по принцип това са наистина моите концентрирани мисли, които на първ поглед взимат един прост сюжет, макар че за този тип работи сюжет е много така условно казано, но те просто концентрират една емоция, която се надявам, че мога да пренеса и да предам на публиката, да стане този диалог, така че да може зрителят да усети различните настроения, които не са еднозначни. Но се надявам, че все пак положителното преобладава. Тъй като Ани Цоловска в момента не е тук, бих искала да кажа нещо и за нейните работи, които са в класически, всъщност не само в класически графични техники, но с преобладаваща, примерно, литография, която е класическа техника графична. Това са цветни графики, в които съчетанието между
изображение, между визия и между текст е абсолютно неотменимо. Значи, текста от една серия наблюдатели абсолютно органично участва в визията. Но за разлика от работите на Лаура, в която текста и визия минава на една плоскост, там визията е концентрирана, за разлика от текста, който е пояснителен отстрани. И мисля, че това са едни дълги търсения на нашата колежка Аницовска, защото тя просто по този начин работи не само в областта на графиката, а и в областта на другите изкуства, тъй като тя е един така много поливалентен автор, който се занимава и с видеоарт, и въобще при нея и с скулптура. При нея концептуалното е така много силно застъпено. Нека да кажем за финал до кога ще продължи изложбата. Изложбата ще продължи до 17 юни, така че който желая да я види, би могъл да посети и да види нашата изложба. Да се радваме. Какво е вашето послание към зрителите? Зрителите ще се надявам да видят нашите работи, да се заредят и се надявам да нашите работи да отключат доброто в тях. Това беше всичко в Откровено за днес. Гледайте ни в понеделник точно в 11. Още в началото на седмицата отново ще ви заредим с позитивна енергия и ще коментираме интересни и полезни теми. А в рубриката за щастливци Венци Чепева ще ни срещне с поредния доволен от живота човек. Очакваме и вашите истории на електронната ни поща откровено@bbt.tv или във Facebook. Не пропускайте обедната емисия новини по BBT. Аз ви пожелавам хубав и спокоен уикенд.